за да видим наистина коя има реалните шансове и наистина реалния късмет. Така че, колега, увеличи малко музиката да видя момичета дали могат да танцуват. Аплодисменти за дамите! Очаквам да разберите местата си. Ето е най-голямата късметнийка днес. Заслужава, разбира се, не само аплодисменти, целувки и прегръдки от подруженката. Още веднъж пожелаваме на тази прекрасна дама, която улови букета. Как се казвате, извинете? Яна. Илияна е късметнийката днес. Още веднъж от името на Ани, от името на Наско и от името на всички нас ви пожелаваме наистина любовта да бъде вечер спътник в живота ви. Ако сте с кавалер тук, следващата песен е за вас с вашия кавалер. Ако ли не, Ергени, гледайте хубаво, дамата е прекрасна. Това е и още един специален поздрав от двете прекрасни майки, от Минка и от Росица, към своите деца. Да не забравят, че родителите винаги са с тях навсякъде, винаги ще им помогнат, винаги могат да разчитат на тях. Естествено, кума и кумата на едно са днес и още веднъж на здраве на всички от кумовете!